Здравейте, слънчеви приятели! Аз съм Стефи. Радвам се, че отново сме заедно за слънчево споделяне. А в това слънчево споделяне, което е на ръба на морската градина, в ден 8 на месец октомври, искам да ви разкажа за долния и горния живот. Виждате ли на къде съм насочила моята камера? Сега много искам да приближа и да видите там някъде горе. Сега ще се опитам да я хвана. Има една катеричка, скъпи приятели, която си хапва лешничета. Чакайте да я видим, сега ще открием ли. Аз я виждам от тук. Но... тя сега започна да се спуска. И много бързичко мисля, че слезе долу. Не знам, загуби се ефекта на клипчето, но катеричката бяга по дърветата и всъщност се беше качила горе на едно... Ето. Сега само да лови. Виждате ли къде се движи между клончетата? И къде скача? Виждате ли колко бързо се движи? Ето, надолу сега ще се спусти. Спира да си почива, хапва си орехчета и там каквото иска. Уникално е това, че успяхме да я хванем така в движение. Клипчето е за горния и долния живот. Не го забравяйте. Живота на височина, извисения живот, високия живот. И клипчето продължава с катеричката. И живота долу, в тревите, в пръста, забутания живот, недобрия живот, направо, както казваме, смотания живот. Сега ще спирам, защото ми умаляха ръцете. Надявам се дори за кратичко да съм успяла да ви покажа тази малка гочена сладоранка. Бъдете здрави, бъдете слънчеви. До скоро!